общо взето по-балансирания му поглед вероятно е проява на разум. Може би е и резултат от последните му срещи, провели се на българска земя. Другото, което бих отличил в днешното му изказване, като изключа самочувствието му, че е повлиял на общоевропейската позиция по отношение на Украйна. Мисля, че това не се нуждае от коментар. Така, разделението на тези 3 години, които той коментира, а именно, че едната е година, 2013 е година на гражданската енергия, 2014 на извънредната нестабилност и декларираната надежда, че 2015 ще бъде година на реформи. Това, в което не успя президента, според мен с днешното си изказване, е да убеди за 3-та поредна година, че е президент на всички българи. Защото не само казуса КТБ, а и самото държавно управление изискваха еднакъв аршин и оценка от негова страна като държавен глава. Имам предвид, че лукса да коментираш единствено двете служебни правителства, които си настанил, съжалявам за този лапсус, който той допусна, е доста фриволен. Все пак логично е да коментираш и редовните правителства в България. Различният аршин си личеше дори когато отбягваш да коментираш правителството на политическата сила, която ти е излъчила, ако щете и правителство, в което си участвал в качеството си на министър. Там нещата не са много ясни в момента, като гледам как се развиват отношенията между господата Плевнелиев и господин Борисов. Малко е на кантар. Когато става въпрос за оценка от висината на президентската институция и от разстоянието на времето, не е толкова болезнено да кажеш, че си оставил след Дянков 4 милиарда по-малко в хазната. Все пак тези цифри не са секретни и биха могли да послужат за оценката на държавен глава за един мандат. Логично е все пак да си зададеш въпроса защо не са се провели реформи между 2009 и 2012-2013 година. Тъй като, говорейки, че предстоящата 2015 се надяваме да е такава година на реформи, защо тези реформи не са се провели тогава? Да. Нека да чуем сега и господин Попиванов. Кажете на вас, кое ви направи най-силно впечатление от тезите на господин Плевнелиев? Самото му обращение, което традиционно и не отбелязва съответната годишна от мандата, напомня, че програма, макар и доста по-дълго, разбира се, новогодишно приветствие, до толкова доколкото тежкото, така да се каже, остава в миналото, ние се надяваме на светлите хубави моменти, които предстоят от тук нататък. Това наистина е пресконференция, която е вече на което се влиза в 4-та година от мандата на президента. Тоест, основната част от този мандат вече е в миналото и все повече и повече идва времето за равносметки, а не само единствено за цели и намерения в бъдещето до края на мандата. Господин Плевнелиев се опита да защити доколкото е възможно своята позиция през изминалите 3 години, като удобно избра някакви моменти, на които да се позове на своите служебни правителства успехи и пропусна редица други. Така, например, той успя да очертае някаква разлика между принципното достойно поведение, олицетворявано от него и гражданското общество и политиците най-вече в предишния парламентарен мандат, които не са се слушали в него. Всъщност той прехвърли вината за неразплащането за бизнеса на Дянков директно върху правителството на Орешарски, което пък беше едно от малкото постижение на това правителство всъщност. И заедно с това специално настояваше да се спът енергийните лобисти, в подотчетната 2014 година, за която ставаше дума в тази пресконференция, именно срещу Плевнелиев беше създадена парламентарна комисия, която да разследва и обвинения срещу него в енергиен лобизъм. Точно това нещо не беше споменато и беше оставено, така да се каже, в страни от нашето внимание. Естествено, беше споменато недофинансирането на въоръжените сили, амбицията му да изпълни, както си казва той, обещаните договорености пред нашите
западни партньори, говорейки за своята последователна позиция, която е допринесла за общата европейска позиция, препусна да кажа, че благодарение наистина основно на неговите и не толкова на ГЕРБ усилия, България започна да прилича на ястреб в европейската политика спрямо Русия, на основен и непремим противник от позиции, които даже надминаваха полските и прибалтийските, нещо, което не сме били свидетели поне в последните десетилетия. И естествено, голямата интрига, която очерта контекста на тази пресконференция, бяха отношенията му с Бойко Борисов, за чието президентски намерения 2016 година отдавна се говори. Преди бяга от тази тема, като каза, че е рано да коментираме, рано е да знаем искаме мисли или не, макар че амбициите, които той постави за цели в бъдещето, за надежди и очаквания, отиват отвъд края на неговия мандат. И даже без да споменава дали ще кандидатира или не, може да каже, че аз след 2016 година да направят това и това да се случи. Какво си? Точно това беше избегнато. А дали, поне според мен така изглежда, че връзките между господин Плевнелиев и ГЕРБ и Бойко Борисов от друга страна вече са окончателно скъсани. Имам предвид не само това, което каза Бойко Борисов и това, което знаем, че той най-вероятно ще се кандидатира за президент, но имам предвид и други събития от последните дни. Първо, демонстративното разграничение на голяма част от важни бизнес организации, които са свързани с правителството, да участват в форума на организиран от Икономедия, които пък знаем са изключително близки с президента Плевнелиев. Имам предвид и тази глоба, която беше наложена върху Икономедия от Комисията за финансов надзор, които също са свързани с ГЕРБ. Тоест хора и организации, които доскоро бяха така едва ли не като едно цяло, в момента ги виждаме как влизат в остър сблъсък помежду си. Тук естествено можем да кажем вече в рамките на жълтото, пък и не толкова на жълтото, че съпругата на господин Плевнелиев протестираше онзи ден срещу едно решение на държавна институция, т.е. на практика срещу правителството. Изгорени ли са всички мостове? Как мислите, господин Попиванов? Със сигурност не мога да кажем, че са изгорени всички мостове, но несъмнено имаме ситуация, в която 2015 година, не знам дали ще бъде година на реформите, но ще бъде година на разтър сблъсък между Борисов и Плевнелиев. Подобни искри протичаха и през миналата година, когато се наложи самия Бойко Борисов да му обърне внимание, когато чертае стратегиите за отбрана и сигурност на България, че не е работа на президент и служебно правителство да занимават с такива неща. Но заедно с това го има и друго свързано с самата политическа ситуация в България. В момента, в който нямате силна БСП, съвсем естествено е основната битка в страната да се пренесе в рамките на могъщата основна политическа сила. Тоест, лагерите в нея да не бъдат сплотени на сила от наличието на общ могъщ враг, на могъща алтернатива, а все повече и повече да се разграничават и да стигат до някакъв сблъсък. И тук от самото начало се вижда как подхода на Бойко Борисов е по-силния на този етап. Докато господин Плевнелиев говори постоянно за някакви неща в бъдещето, очаквам, надявам се, ще се случи, ще бъде хубаво, би било добре, то вече Бойко Борисов изцяло мина своя речник, го насочи към миналото глаголно време. Той казва, вече върнахме доверието, вече възстановихме европейските пари, вече стабилизирахме държавата. За разлика от Плевнелиев, който така се надява и очаква нещо, то премиера в това отношение доста по-стабилен и доста по-добре стои в този сблъсък, който повтарям се очертава за 2015 Продължим година. тази мисъл сега с господин Бабикян. Мислите ли, господин Бабикян, че в предстоящия сблъсък, който според мен става все по-видим и по-видим между Бойко Борисов, ГЕРБ от една страна, от друга страна господин Плевнелиев и групичката около него, господин Плевнелиев има някакъв шанс да победи? Не смятам, че има някакъв шанс да победи, пък и не смятам, че сблъсъка изглежда по този начин, защото за мен сблъсъка, ако ще си играем с терминологията, използвана от президента, е по-скоро на различни олигархични крила, които са стояли зад ГЕРБ до този момент, и сблъсъка всъщност ще се проведе там, между тези олигархични кръгове, които до вчера заедно са подкрепили ГЕРБ. Противоречията и домогването до власт е именно между тези крила, а не някаква персонална закачка между Борисов и Плевнелиев, защото безспорно, да, не е персонална закачка. извадно е, че
Плевнелиев не е равностоен по сила играч на Борисов, а никога не се е изстремил, поне през изминалите 3 години. Аз им чувствам, че го бутат, съвсем съзнателно го бутат да стане такъв. Сега дали го бутат и дали той ще направи такава стъпка, нещо, което предполагам скоро ще видим, но никога няма да може да избегне обяснението защо не е бил, ако случайно му се появи смелост да се противопостави на Борисов, защо не е бил толкова решителен и толкова смел в много случаи, когато е трябвало да се противопостави на абсолютно безумни решения на правителството, на първото, а и на сегашното правителство на Бойко Борисов. Последният случай е буквално сриването на втория пенсионен стълб с недомислените и бързи предложения по отношение на пенсионната система. Както видяхте, имаше първоначално една остра реплика от страна на президента, след което не последва вето. Така че въпросът, който винаги ще тегля над Плевнелиев, ще бъде: извинявайте, господин президент, вие не бяхте остър и силен, когато трябваше да отстоявате позициите на гражданите и използвайки вашите правомощия срещу колегите си, които в момента са на власт, а сега изведнъж добихте смелост, когато става въпрос за вашия пост. Винаги е така. Благодаря ви, господа, за този разговор. Арман Бабикян и Борис Попиванов. Хоризонт.